Болниците у нас се налага да лекуват пациенти без да им се плаща от здравната каса. Причината е, че когато лечебните заведения надвишат лимитите си от дейности, по които касата им плаща, те не получават нищо на практика. Казуса стигна и до Конституционния съд. Стига ли се до връщане на пациенти и ще трябва ли да чакаме, за да ни лекуват? Биляна Борисова работи по темата и сега ще ни разкаже повече. Здравей, Биляна. Да. Здравейте! Буквално от години болниците са изправени на колене дали да лекуват пациенти без пари или да ги връщат да обикалят хората други болници. Цветан Апостолов е тук до нас. Той е от седмица в местната Монтанска болница. Господин Апостолов, откъде сте? Аз съм от Монтана. Може ли да обикаляте други болници, ако в определена болница тук в региона ви кажат, че не могат да ви приемат? Ходите в други населени места. Нямам възможност. Пенсионер съм и физически, и парични. Няма да се справите. Няма да се. Да, ето при такива ситуации изпадат болните. Към момента тук всички, които имат желание, могат да бъдат приети, нали така? Да, Владимир точно, Минчев, административен директор на местна Монтанска болница. Но какво се случва? Трудно ли ви е да се справяте с тези лимити? И какво правите всъщност? От твоя гледна точка лимит е едно ограничение административно върху дейността на болниците, които са принудени да спазват определен брой пациенти, които могат да преминават на месец през тях. Разбира се, съществуват и механизми както за болниците, така и през договора с здравната каса, в които да се регулира това, тези отношения и да не се реализира над лимитна дейност. Що се касае до болниците, това е чрез листата за планов прием. Разбира се, не всеки, който постъпва в болнично лечебно заведение, се нуждае от спешна хоспитализация. От друга гледна точка, договорът ни с здравната каса ни позволява да прехвърляме средства от един период в друг, така че да може да регулираме своята дейност съобразно лимитите, които са ни наложени. Има ли финансов проблем? Може ли болниците да стигнат до финансов проблем, защото трябва да изчакат или да правят различни видове схеми, за да могат да им се превърнат? Не, за болниците това не е толкова голям проблем, колкото за пациентите, защото понякога, ако се стигне до ситуация дадена болница да върне пациент, то това е проблем за пациента, не за болницата, тъй като той може да се нуждае от спешна хоспитализация. И ще дам един пример. Преди, може би, 3 или 4 години, за един ден ние приехме 6 инфаркта, които изработи нашия инвазивен кардиолог, те, слава Богу, оцеляха. Но ако това се беше случило в края на месец, когато, примерно, ние сме достигнали лимита си и трябваше да се върне, това значи 6 загубени живота. Те не могат да се... финансовата стойност на това не може да бъде компенсирана. Предстои да разберем този здравен проблем, дали ще има решение. Съда ще решава. Да, Биляна Борисова от Монтанската болница. Биляна, благодаря ти. Дали ще бъде решен този проблем? Всъщност аз сега в студиото, говорейки с моите гости, разбирам, че всъщност този проблем не е точно проблем. Може би говорим за някаква неритмичност на изплащанията на средствата, когато една болница е достигнала лимита си и обслужва пациенти и им полага здравни грижи. Но затова те първо влизаме в разговора, заедно с доцент Спас Пасков, бивш шеф на Пирогов, бившият министър на здравеопазването, доктор Мими Виткова и един от членовете на надзорния съвет на НЗОК, Пламен Таушанов. Здравейте, радвам се, че сте тук в точно такава комбинация, за да погледнем от всички възможни рекурси на тази тема. Надявам се да успеем да минем през всички. Чухме какво се случва в една от болниците и аз питам има ли проблем, защото доцент Спасков ми каза, че всъщност проблем няма. А за мен е озадачително, след като няма проблем, защо се пита Конституционния съд. И да обясним на практика, стигне една болница до своя лимит от здравната каса и оттам насетне при някакъв спешен пациент, какво се случва? Ако ще се връщат ли пациенти? То това вълнува хората. Болницата никога не връща пациенти. Така. Страда, намалява заплати, намалява покупки и така нататък, но не връща пациент. И няма да има нито един пациент, който поне няма за сега, да дори здравна това, помощ. Това, което е също един голям проблем, дори и здравно неосигурените не ги връща, заради това пък здравно неосигурените се увеличават. Така, че, да, това е проблема от дълги години. Ето, това пък е проблема с невръщането.
Изобщо всяко действие има свои последици и тези последици могат да ни харесват, могат да не ни харесват. Добре, поне отговорихме на първия важен въпрос. Нашите зрители като потенциални пациенти или пациенти няма да бъдат връщани при каквито и да било обстоятелства. Доктор Виткова, къде е този проблем? Изкуствено създаден ли е този проблем? След малко ще дам думата и на господин Таушанов, който пък ще ни говори в числа. Но заповядайте. И вижте, когато от едната страна на ниво каса имате ограничен ресурс, от другата страна на ниво болници имате безкрайен ръст на болниците. Станаха два пъти повече от периода, в който не действаше здравноосигурителната система. Ние виждаме, че на практика тук класически пазар не може да има. Тоест, всяка болница да приема колкото иска. Да не говорим за злоупотребите, които вие медиите изнесахте. За хора, които никога не са били в болница, в същото време са пациентите фантоми. Тоест, регулация трябва да има. И на мен ми се ще да не спекулираме прекалено много с понятието, нали, права на гражданите, защото какви права имат гражданите в селските региони? Говорихме с доцент Спасков, ето моя видински край. В Кула се закрива болницата, Белоградчик е пред закриване, видинската работи на половината капацитет. Тези хора, които живеят в тези райони, нямат никакъв достъп до медицинска помощ. Те безправни граждани ли са? Така че да погледнем проблема какъв е и да не спекулираме прекалено много с правата на гражданите. Това ли е по-големия проблем? Липсата на равен достъп от всички граждани до здравна помощ? Ами това, или лимитите, обаче при които ситуации, казвате, няма да бъдат върнати в никакъв случай? Ама спешен случай, просто... Тоест, ако има върнат спешен случай, това е престъпление. Аз също смятам, че спешен случай няма върнат. Господин Таушанов, слушаме ви сега и вас. Проблема за те наречената надлимитна дейност възниква 2015 година. Проблема е такъв, че трябваше да се връщат едни пари на лечебните заведения, които не се върнаха и така продължи до 18-та година, след което се заведаха дела и в край на краищата се върнаха тези пари на лечебните заведения по един режим леко незаконосъобразен, тъй като говориме за споразумение между лечебните заведения и надзор. Аз обясних, че по член 365 от закона за ЗЗД няма споразумение, има спогодби, но... Така, това ние не го разбираме, говорим за числа, за членове от закона, трудно ще... Дайте да го говорим по-лесно за зрителите. В края на краищата, тъй наречена надлимитна дейност, тя е традиционна, така в кавички, от 2013 година. Това са обикновено около 3%, максимум до 5%, които отделните лечебни заведения, в зависимост от интереса на пациентите към тези лечебни заведения и специалисти, ги посещават някои по-активно, други по-пасивно. Казах, че ще говорите с в числа, тези... защото ми споменахте конкретни числа за изплатени средства на болници за надлимитна дейност. Значи, 2015 година бяха изплатени 65 милиона надлимитна дейност, по-нататък за годината 75. Сега от началото на годината са изплатени два пъти по 40 милиона надлимитна дейност. По-големият проблем е какво се случва в самите лечебни заведения и това ли е най-големият проблем на надлимитната дейност? Не. Най-големият проблем е това, че няма регламент за какво се харчи клиничната пътека. Тоест, директора по някакви неясни вътрешни правила разпределя едни пари. И това рефлектира върху възнагражденията както на персонала, така и колко пари се дават за лекарства, за реално за лечение, за храна на пациент. Разбрах. Това е същественият въпрос. Давам думата на бившия директор на една болница. В случая говорим бившия директор на Пирогов, доцент Спасков. Така ли е? Не, ясно ли е, ясно ли е как ясно се харчи клиничната пътека? Разбира се, че е ясно как се харчи. Господин Таушанов обаче друго казва. Той казва друго, най-вероятно, защото не е работил пряко тази дейност. Обикновено това, което се прави в болниците, или поне аз, което съм правил, изработвахме така наречените правила за разходване на средствата и приоритети за разходване на средствата. Да кажем, винаги трябваше да бъдат осигурени заплатите. На първо място поставяхме заплатите. След това поставяхме лекарствата да бъдат осигурени за пациентите и по-натам вече следващите плащания. Така че имаше абсолютен ред и този ред се следеше и от икономическия директор, и от счетоводителя, и от целият екип. Във всяка болница обаче различен е този алгоритъм на средства най-вероятно, и разходването. Най-вероятно съществува някаква разлика, но така и така в болниците трябва да имат някакви правила. Ние не можем да кажем... Никъде това не е регламентирано. Болниците... Въпросът е, трябва ли тези правила да бъдат унифицирани за всички болнични лечебни? Най-вероятно не могат да се унифицират, тъй като
самите лечебни заведения носят различна характеристика. По един начин ще се харчат парите в много големите болници. Ето, ще дам пример. Една болница като Александровска има един тип разходи, една болница като Пирогов друг тип, не за друго, а защото спецификата на дейността е различна. А второто е, че самия сградов фонд е различен. Да погледнем и сградовия фонд. Александровска болница е пръсната, така наречения павилионен принцип на строеж на болницата, докато Пирогов е компактна болница и води до по-малки разходи в едно направление, по-големи в друго. И ето, тук ще дойдат различията. Да, персонала също. Да, думата е на доктор Мими Виткова. Къде е за вас проблема? Виждате, от двете страни има разминаване в позициите, което е прекрасно само по себе си, за да видят зрителите няколко гледни точки и да се ориентират коя ми звучи най-релевантна на ситуацията. Отново ще се върна на това, че здравеопазването не е класически пазар. Ние го разбрахме като такъв, поради което стигнахме до тези бъркоти. Както се казва, прав е доцент Спасков във връзка с това, че е въпрос на изкуство в ръководството на болницата да разпредели правилно парите. В същото време обаче не може да няма и някакви параметри. Примерно 80% от бюджета на болницата отива за заплати. Това може това е ли абсурд. Да се разпише за всички това болници? Това може да се разпише като препоръка за всички болници и съответно да се контролира дали се спазват тези принципи, които са поставени отгоре. Но пак казвам, при ограничен ресурс от едната страна и при абсолютно пълна свобода от другата страна на ниво болници, нещата винаги ще стигат до конфликт. Как се решава този проблем? Този проблем навсякъде по света е решен като необходимост от болнични легла на дадена територия, съответно и на техния профил. У нас това никога в тези 30 години не е оценявано по този начин. Всеки строеше кой където иска, затова цели региони на страната са вече оголени от болнична помощ и обратното няколко региона са със свръхконцентрация. Докато продължава това, сега виждам опити да се спре от министър Хинков строителството, докато не се изработи здравната карта, а да я видим тази здравна карта, как ще бъде приложена. Господин Телшанов. Аз съм много ясен. Парите от клиничната пътека не следва да заплащат апаратура, сграден фонд, издръжка на лечебното заведение. Това трябва да прави собственик. Дали е Министерството на здравеопазване, дали е общината, дали е частен инвеститор, това трябва да си го прави. Сега клиничната се пътека изложа. Аз да ви кажа честно, съм останала с впечатление като гражданин, че клиничната пътека е само единствено за пациента и неговите изследвания, лечение. Само така си мислите вие. Ако се покаже колко отива за възнаграждение на труда, колко отива за изследвания, ние сме правили акредитация, която вече не е задължителна от 5 години и сега ще се възстанови. За лечението на пациента средно е 15-18 лева. От една пътека от 1000 лева къде отиват останалите? Тук говорим да за 2,65, което официално е храноденна в лечебните заведения. Тук е по-важният въпрос. Това с националната здравна карта. Дали ще се реши въпроса? Няма да се реши. Тази национална здравна карта още 10-та година се опита с нея да се ограничи строежа на нови болници в лечебните заведения, само че и до сега закона разрешава, както примерно една верига, която се строи в цялата страна, да си открива нов адрес в Бургас, в София, сега иска в Стара Загора. И аз това казах и на министър Хинков. Трябва да се промени закона. Не трябва на нов адрес една и съща болница да се разраства навсякъде. Да. Когато се вижда, че в София има 90 лечебни заведения, и те с тази нова здравна карта няма да намалеят. Нито наистина в Ардино ще има болница повече. Разбрах ви, господин Телшанов, обаче аз съм наистина изненадана за това, че клиничната пътека всъщност не обслужва само единствен пациента и неговото заболяване, лечение и изследвания. Сега ще ви кажа. Не, интересно ми е, доцент Спасков, кажете ми как е разписана клиничната пътека в закона. Какво включва клиничната тогава, пътека? Тогава, когато се създаде здравната каса и се започна да се работи с така наречените клинични пътеки, точно така се каза. Клиничната пътека ще покрие основно нуждите на пациента, а останалото остава проблем на собственика, тъй като в това време собственик беше държавата на всички лечебни заведения. Тогава, когато се появиха и частни, и се разчита на субсидиране от страна на държавата, което противоречи пък на друга част от правилата с работа с клиничните пътеки, че ако работиш повече, трябва да получиш повече пари.
това през клиничните пътеки се получава, но субсидията не е обвързана с обема дейност, а с конкретно решение. Тоест, един дефектен механизъм беше описан и не само, че беше описан дефектно, а по-късно и спря да функционира и болниците се издържат основно от клиничните пътеки, които получават. Тоест, в клиничната пътека с парите... Аз имам един път субсидиране от държавата и втори път имаме пари от клиничната пътека. Което е изключително малко, а да не говорим, че пък частните болници не получават такова субсидиране от държавата и заради това цялостната дейност на лечебните заведения се издържа от клиничните пътеки. Така че да говорим, че ето, нямаше спреме да купуваме апаратура от клиничните пътеки, ще спреме тогава да спреме цялостната дейност. Тя апаратурата е необходима. Няма как да става работата без апаратурата, без заплатите, без каквото и да било. Разбирате ли? Дайте да си представим всичките следното, пари, защото които всеки има от нас опит, сигурна съм в личен план, със свой близък, навярно. Тридневна клинична пътека, манипулация тежка, която изисква тридневен престой в болница за наблюдение. Всичко е наред, още на следващия ден след манипулацията и решават да бъде изписан, лекарите решават човека да бъде изписан. Тоест, този човек е обгрижен, като ти доплащаш за манипулацията някаква сума. Един ден, следващите два дни, средствата, които са предвидени по клиничната пътека, какво остава в болницата и идва следващия пациент, който влиза в същата... Само, че забравяте, че следващия пациент може да лежи 5 дни. Това е усреднена стойност. Трите дни. Тя е предварително усреднена и се казва в болницата ще дойдат хора, които ще лежат повече и по-малко, а ние ще ви платиме средна сума. И по този начин ще се получи балансиране на плащането. Нямаме плащане, което да е конкретно плащане. Има страни, в които е прието това, да се плащат конкретните разходи за всеки пациент. Тогава пък съществува проблема да не се правят свръх изследвания и свръх манипулации при един и същи пациент. Доктор Виткова, къде е тази хубава златна среда, която обикновено търсим в подобни ситуации, в които нямаме добри примери категорични нито от едната, нито от другата страна? Ето това е работата на държавата, а нашата държава напълно абдикира от системата на здравеопазване и остави всеки да се спасява поединично. Държавата на всичкото отгоре, виждате какво наблюдаваме в момента. Обществените болници, държавни и общински, загиват. Растат частните болници. И не съм против едните или защитавайки другите. Това е факта към момента. Частните болници, за да съществуват, тъй като нямат субсидии от държавата, което каза доцент Спасков, те не били малки. Те взимат пари от пациенти по... Така казахте. Те взимат пари от пациенти по абсолютно измислени критерии. ППД-2, ППД-5, цитирам точно, това са поискани и предоставени дейности, в които влизат всякакви измишльотини, както се казва. Предоперативни консултации, вече видях 5000 лева предоперативна консултация за абсолютно елементарна интервенция. Но те са принудени да го правят това. Държавата, своите болници, понякога субсидира, понякога не. Защото те са търговски дружества и субсидията към тях е незаконосъобразна. Тоест проблемите са толкова много в системата, особено в болничната, не че до болничната е цъфнала, че ако държавата не влезе в своите регулаторни функции и не премахне този елемент в системата, който стимулира празни обороти, защото и заплатите, и всичко в една болница зависи от оборота, от приема на пациенти. Финални думи от вас, господин Таушанов. Аз съм смесени усещания от този разговор, да ви кажа честно. Имам чувството, че се намираме в по-голяма каша, отколкото очаквах, че... Още 2010 година от финансово министерство се изясни, че от тези около 300 клинични пътеки, 100 са нормални като цени и стойности, едните са подценени, другите са надценени. Но какво се случва извън това? Понеже питате за какво се харчи клиничната пътека. Ами тя се харчи, трябва да се харчи за примерно 2 диагностични и 2 терапевтични процедури и толкова. Само, че клиничната пътека се разпределя от ръководството администрацията, как кой как си реши. Въпреки това, държавните болници имат над 600 милиона задължени. И сега се иска националната каса едва ли не да ги субсидира пак. Защо? Или общинските болници. Значи има свръх много общински болници, над 120, в които по същество няма дейност. Това пролича много по време на COVID, където
абсолютно незаконосъобразно. 85% се плащат на всички лечебни заведения, може да имат 5% дейност. Сплаща за 85%. Няма никакво разграничение. Бюджета на болниците за две години скочи два пъти. В момента бюджета на болниците е 380 милиона. Така че тук има такава голяма яма, която трябва да бъде изяснена и да се каже цара е гол. Да се престане да се имитира, ама тук сега има такъв дребен проблем. Има ли обаче такъв човек, който ще излезе и ще го каже въпроса и дали ще се осмели да реформира тази здравна система, която е изградена до момента? Когато се казва на всеки вероятно, министър... Вероятно, стените, с които ще трябва да се блъска и да се блъска в тях са министър, доста, не една или две. Аз 2002 година занимавам. На всеки министър казвам какво според нас следва да се направи. Той вика добре, добре и нищо не прави следващите 6 месеца, след това го сменат. Доцент Спасков на финала, кажете. Основният проблем, бяхме пак до политическото решение. Да. Основният проблем е, че имаме несъответствие между наличните средства, съвсем ясно е, и нашето желание за изпълнение на медицински услуги. Говоря нашето като гражданин. Да. Тоест, ние искаме повече, отколкото са средствата, а политиците обещават, че ще дадат още повече. Да ви кажа, че това дали искаме има... повече или не искаме, искаме малко. Искаме повече, отколкото са средствата. Ние искаме насякъде, повече, отколкото са средствата. Насякъде парите за здравеопазване не стигат. Точно въпросът така е следния. Университетска болница в Швейцария, да не я назовавам коя, е с 100 милиона задължение. 100 милиона франка. Така че дефицитите са навсякъде. Въпросът е, че не се вниква в същността на проблема, не се търсят съществени решения, а се търсят винаги някакви палиативни запушване на дупки. Тук съгласни ли сте всички с това? Така. Стигнахме до единомислие. В край на краищата пациента в България доплаща най-много от Европейския съюз и тъй наречените доброволни здравноосигурителни фондове покриват една много малка част. Но пък и здравните да върви... вноски, доколкото знам, са по-ниски значително. Да, държавата, вижте, все още не си плаща нейните задължения за 9 категории лица. И се прави на ущипана. Благодаря ви, че бяхте тук. Отваряме много въпроси и ще ви поканим много скоро още веднъж да направим пореден такъв разговор. И няма да е лошо тогава да погледнем какво се случва в Европа спрямо това, което казахте вие, доктор Виткова, по отношение на задълженията, задлъжнилостта, здравните вноски на европейците. И във Франция, така, лечебните заведения имат милиарди задължения, но лекарите не се занимават с това, да въртат клинични пътеки, за да си докарат заплати. Това с клиничната пътека много любопитно ми стана. Освен това, много се злоупотребява с минималния престой по клиничната пътека. Това не означава, че ако тя е минимален престой 3 дни, на третия ден трябва да изпишеме пациент. Изискването на надзора на каста до излекуване на пациент. Да. Само, че това не се спазва. Възможност да бъде с повече лежане и по-малко да се плати. Освен това, се занимаваме с легла. Сега националната карта се занимава с легла, а не с еднодневна хирургия и същинско лечение на пациент. Благодаря ви. Отиваме към реклама.